Новата изложба на Националния етнографски музей се нарича Пътят до трапезата. Това са всъщност два разказа. От една страна разказа за поминъците, благодарение на които хората се прехранват. И от друга страна начина, по който продуктите стигат до трапезата. Разбира се, част от нещата, които произвеждат хората, поставят и на трапезата си. Така че това е един разказ, който проследява на практика ежедневния живот на хората. Това, което те изкарват като своя прехрана и, разбира се, това, което поставят на трапезата си и по какъв начин, разбира се, се променя трапезата на българите през вековете. Хората принципно не са си изкарвали прехраната с лов и риболов българските земи. Дори има в годините на 17-18 век много интересни записки на различни пътешественици по нашите земи, които казват, че парадоксално как горите на българите са пълни с дивеч. Въпреки това, в същите тези пространства, те продължават да посаждат различни житни растения, за да могат да се прехранват. Това е нещо, което те не могат да разберат, но така или иначе риболова, примерно, остава като важен поминък за хората, които се намират, разбира се, на морския бряг и тези, които са в близост до големите реки, но не като пръв и основен поминък. Има разлика при добива на мед и в традиционното общество, върху което всъщност е поставен акцент този период 18-19 и началото на 20 век в изложбата. Това, което отличава някогашното пчеларство, като че основната отлика е това, че някога жените обикновено са се занимавали с пчеларство, а не мъжете. Мъжете са имали ангажимент по-скоро да съберат мед от дивите пчели. На местата, които са в близост до горите, в близост до някакви землища с култури, които те отглеждат, там те са се ангажирали. В годините след освобождението, в голяма част от училищата и за девойки, между другото, имало специални курсове по пчеларство, т.е. това показва отново, че пчеларството е схващано предимно като едно женско занимание. И това, което е интересно, че в рамките на самата изложба много често става дума и за това, кое е мъжко занимание и кое е женско. Лова, риболова, обикновено са занятия, които са преимуществено мъжки. А когато говорим вече за земеделието, там имаме разпределени роли. Докато основно мъжете се занимават с уранта, с сеитбата, жените се включват след това в други дейности. И когато говорим, разбира се, за житните култури, които се добиват по нашите земи, не може да пропуснем и темата за насъщния ни хляб, защото хляба в нашата култура има изключително важна роля. На практика няма ритуал, няма обред без хляб. Освен, че предците ни схващат, че като има хляб на трапезата, има абсолютно всичко. Вероятно при някои е имало проблем с затлъстяване, но като цяло трябва да отбележим това, че кухнята на нашите предци е сезонна преди всичко. Те консумират това, което е налично в определен период от годината. Разбира се, имат продукти, които могат да запазят за по-дълго време. Така се случва и с месото, така се случва и с някои зеленчуци. Кухнята им е била доста по-бедна. Хората са се прехранвали с изключително изнурителен труд. Независимо от това дали трябва да могат сами да изкарат прехраната си, произвеждайки продукцията си, или се занимават с някакъв вид занаят, но нещата са доста по-сложни, отколкото сега.
не разполагат, а и нямат подобен капацитет да пазаруват толкова голям брой стоки. Купуват се само най-наложителните неща. Размяната в самото начало е преди всичко натурална. Ако един майстор гранчар, примерно, произведе гърне и го изкара на пазара, той може да получи толкова жито, колкото се помества в това гърне. Самите хора са били много по-дребни и много по-слаби. Това виждаме от колекциите на музея с костюми, в които днешните хора малко трудничко успяват да влязат.